Какво се правите, бе? Безколик! Безколик! Чакай, сега ще направя топло да. И как можеш да се направиш топло да? Да, но това не се отворя! Чакай, да, аз ще отворя. А пока? Идете там сега и ще се направите на здраве с Несколик. Ето направихме вече. Ето ги готовчегите. А къде е млякото? От къде да знам къде? Денис, ти къде знаеш? Знаеш къде? Кажи къде е мляко? Ами, знаеш кой е трихно. Айде, кажи къде е мляко? Къде е мляко? Тук е на ти. Къде е млякото? Еми, от къде да знам къде? Къде е млякото? Знаеш кой? Бяло? Черно. Черно и бяло. Да не пари, бе. Хубаво ли? На здраве казах ли си? Е, това Ферари е не. Кончето, бе. Колко коли са с кончето? Какво? Колко коли имате емблема конче? Флакни станк. Ферари и... Няма друга Порше. Има една с магаре. Магаре? Една кола с магаре. Ламборгини! Не. Това май беше дик. Каруцата, бе. Магарата отпред. Ами, не знам. Сега за нова година, какво си пожелахте ви? Влада. Не, за дядо Коледа да донесе какво? Ай ти пожела. Че денеш твоя дядо Коледа май ти донесе предварително. Да, не. Сега? Сега какво ще ти донесе пак? Не ми донесе на мен. Нали взех такова? Какво беше обла? Бусът. Обаче ще ми донесе и дядо. М? И дядо ще ми донесе. Дядката с брадата ли? Да. Какво е марката с каруцата? И как минава той? Как идва във вас? Ами и бе, да не са мамо, пари и да. И едох. Не, то минава през тъмя. Аз въобще не вярвам, че... Как да не вярваш? Да, бе! Представя малко... Той е такова на звънеца, вие му отваряте или някой... Или майка... Никой не отваря, той си минава, слага си подаръка и тръгва. Как? Отвари! Е от тия дупки там, на комина. А, да, те са запушени. Нали гледал ли филм, дето влизаше по едни дупки? А, да, бе, това е само такова. Анимация, да. Какво е? Анимация. Не, по същия начин. Да, бе, един му отваря. Те, то някакъв човек такъв с фалшива брада идва. И става все едно подарък. Това е от градината. При Денис се оказало, че е госпожата. А пък сега в кински един пат. Аз говоря за дядо, а не за жените, дето стават. Те са баба. Госпожата ми. А така, добре, добре. Сега ще го видим в YouTube, кошек. Представляете. Какво това са?